на 30 км от София. Хранилище за радиоактивни отпадъци. Скрито добре. С охрана по-силна от тази на редица ключови сгради в столицата. Хранилището край Нови Хан оказва се наистина в подножието на Лозенската планина, на почти 1000 метра надморска височина. Работи вече близо 50 години, от 1964 до сега, по руски проект. Този тип хранилища са приповърхностен тип хранилища, в които дълговременно се съхраняват радиоактивни отпадъци, приети от промишлеността, селското стопанство, отбраната, медицината, научните изследвания. За половин век няма нито един радиационен инцидент. Всъщност територията на цялото хранилище е около 60 декара, като най-строго пазена е контролираната зона. Именно в нея се намират самите хранилища. На същото място е и горещата камера, която е единственото подобно съоръжение в страната, в което могат да бъдат обработвани високоактивни радиоактивни източници. Капацитета на камерата достига до 500 тера бекерела активност. В контролната зона се намират и съоръженията за дълговременно съхраняване на радиоактивните отпадъци. Има изградени хранилища за твърди радиоактивни отпадъци, хранилища за биологични отпадъци, хранилища за течни. Всъщност, всяка една хранилищна единица представлява стоманено-бетонна конструкция. Тя възпрепятства изпускането на радиация в околната среда. Процедурата по приемане на радиоактивни отпадъци се оказва съвсем нелесна. Поне две седмици преди веществата да пристигнат, започва кореспонденция. Подава се заявление до хранилището. След обработката на документите се уговаря и маршрут, по който опасният товар преминава. Превозът става с специализирани автомобили, оборудвани с биологична защита, а охраната се поема почти винаги от полицията. Този маршрут се контролира както от нас, има възможност с технически средства в автомобилите, те са оборудвани с последно поколение Тетра, това са свързочни средства, които използва Министерството на вътрешните работи и обезпечават незабавна връзка в случай на произшествие, инцидент, за да информират съответните органи. След като пристигнат в хранилището, отново има специална процедура, през която преминават всички отпадъци. Всичко минава през подготвителен комплекс, където се осъществяват редица проверки. И на всеки отпадък се слага етикет, какво точно съдържа. След преработване и кондициониране се разполагат на площадки за временно съхранение, а след въвеждане в експлоатация на Националното хранилище за радиоактивни отпадъци, това, което ще се случи в края на 2015 година, те ще бъдат транспортирани и предадени в Националното хранилище за радиоактивни отпадъци. Новото съоръжение ще е в близост до АЕЦ Козлодуй. Площадката е наречена Радиана. В продължение на 50 години в хранилището е натрупана радиоактивност в обем около 1000 кубика. Всички тези отпадъци обаче не са разположени на едно общо място, а в няколко различни бетонни клетки. Този обем не е реалният всъщност на радиоактивните отпадъци, защото радиоактивните отпадъци сами по себе си радиоактивни източник е съвсем малък, с размери 6-8 мм, но той е поставен за защити персонала, който работи с тях и е работил в оловни контейнери, различни защити. И тогава той постъпва допълнително в стоманобетонни контейнери за дълговременно съхраняване. Те всъщност изолират радиоактивни отпадък от околната среда. Така че общият обем на хранилищните единици, не на радиоактивните отпадъци, хранилищните единици е около приблизително 1000 кубически метра. С
Всичко това обаче не е запълнено догоре. Стратегията за отработено ядрено гориво предвижда това хранилище вече да е история през 2030. Всичко събрано до тогава от Нови Хан трябва да бъде транспортирано до площадката Радиана, където ще бъдат погребани. Преди да бъде построена, извършват радиоекологична снимка няколко години преди това строителство, защото наистина проучването на тези площадки искат и предварително да се заснемат всички радиоекологична снимка, всички данни, които след това да се сравняват преди експлоатации, по време на експлоатации, след експлоатации. Така че имам представа за района, но не и за площадка. Какво ще се случи с хранилището в Нови Хан след минути в Темида? Как и къде се съхраняват радиоактивните отпадъци? На няколко километра от София. Ясно е, че след 15-ти на години това скривалище няма да го има, защото според стратегията за отработено ядрено гориво, всичко ще се съхранява край Козлодуй. А площадката в Нови Хан вече ще е история. Тоест да възстанови постепенно това, което го виждате построено, понеже има различни вече концепции за извеждане от експлоатация, така наречена до зелена, а пък сега в момента се използва до кафява поляна. Извеждането на това хранилище е планирано да бъде изведено до кафява поляна с запазване на сгради и някои други обществено достъпни съоръжения. Най-опасни са отпадъци, които са събрани при аварийни инциденти у нас. Такъв е случаят в Нови Искър, в завод, в който имаше открит замърсен метален скрап, както и на територията на комбината Кремиковци. Отново в Бала с метален скрап. И се наложи да бъде камиона заедно с този метален скрап, да бъде докаран на хранилището и чрез известни там рискови манипулации, тъй като наистина активността беше доста висока, да бъде прехвърлен в предварително подготвена клетка метална и поставен на безопасно място. Този камион по-скоро беше докаран с скрап и трябваше да открием мястото, т.е. балата на точно там, където е около 20-25 тонен камион. Скрапът е балиран, разположен е, но ние не знаехме точно къде е източник. Да се наложи да бъде разтоварен със специален кран, да открием балата с източника и я прехвърлихме на безопасно място. Дали обаче в района около хранилището е толкова опасно, колкото се твърди? И какъв е въздухът в района? Основателни ли са критиките на природозащитниците? Извън хранилищните единици, оказва се, въздухът е много по-чист от центъра на София. Както виждате, тези соларни и още другите са трудно управляемите. Всъщност енергията, която произвеждат, е зависима от... тя е доста инертна система, за разлика от ядрената енергия. Ако трябва да ви попитаме чисто професионално, извън политическото, както вие казвате, смятате ли, че около дебата за Белене хората успяха правилно да разберат всъщност за какво става въпрос? Разбрали българското население, българинът разбрали какво е това атомна централа, как функционира тя, всичко това, което се изговори, беше ли някакъв мит, че това нещо като гръмне, тук няма да остане нищо живо на Балканска. Аз мятам, че постепенно българското общество озря, премина през една тежка авария след Чернобил и Фукушима. Постепенно радиофобията, според мен, започна да излиза на по-заден план от перспективата и от необходимостта за съоръжения, които да произвеждат енергия. Виждате каква е ландшафта и околната среда, така че ние се намираме в горско-планинска местност. Въздухът при всички случаи е по-чист, отколкото в центъра, от екологична гледна точка. Естественият фон на определени места дори е по-нисък, от, както ви казах, от правителствените сгради в това, поради материалите, които са използвани. Но това, както ви казвам, е в рамките на норма. Около 60 човека ядрени физици, технолози, инженери и химици работят в хранилището на Нови Хан. Финансови проблеми за сега няма.
Субсидията идва от парите на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма и специалния за целта фонд. Освен Гайгеров брояч, всеки работещ има и термолуминесцентен дозиметър. Това е уред, който изчислява нивото на замърсеност на въздуха. Допускаме най-лошия сценарий, че от депото изтича радиация. Оказва се, че при избора на площадката е взета предвид и посоката на вятъра, който на това място почти винаги духа от северозапад на изток. Така първите засегнати биха били Вакарел и Ихтиман. При избора на площадката са проиграни много сценарии, затова хранилището има и техническа оценка по безопасността, както и е правен анализ на безопасността. Хипотетично са разигравани сценарии за природни катаклизми, за земетресение до 9-та степен и още други природни тежки явления, изключително наводнение заради височината, ниски подпочвени води, не високи, за да не могат да преминават през съоръженията, така че е доста сигурно място. Оказва се, че последното земетресение по никакъв начин не е увредило съоръжението в депото, така както и земетресенията, запомнени покрай Вранча и Стражица. Темата за АЕЦ Белене обаче на това място е много актуална. Всичко вече се изчислява от необходимостта на икономиката. Да развиваме ядрената енергетика. Ми защото тя е най-чистата, най-екологично доказана и управляема. Както виждате, и безопасно, да. Както виждате, тези соларни и още другите са трудно управляемите. Всъщност енергията, която произвеждат, е зависима от... тя е доста инертна система, за разлика от ядрената енергия. Успяха ли хората около дебатите по време на референдума да се запознаят с всички за и против? Имаше ли митове? Аз смятам, че постепенно българското общество озря, премина през една тежка авария след Чернобил и Фукушима. Постепенно радиофобията, според мен, започна да излиза на по-заден план от перспективата и от необходимостта за съоръжения, които да произвеждат енергия. Така че смятам, че обществото наистина може да прецени необходимостта от не политическа гледна точка, а пък от чисто икономическа. И е убедено, че трябва да има такива ядрени съоръжения. Връщаме разговора отново за работата на хранилището. Оказва се, че всеки един радиоактивен елемент върви със специален сертификат. В него са определени условията на съхранение и херметичност и гаранционен срок. След като той изтече, елементът вече се предава за съхранение със специален протокол. Така от източник на ионизиращо лъчение вече е радиоактивен отпадък. Но колко е опасно всичко това? Радиоактивността в съоръженията е много-много по-висока, но както казах, радиоактивните отпадъци се съхраняват безопасно в хранилищните единици. Под контрол са и наличието на такива съоръжения със съответната физическа защита и мониторинга, който си, непрекъснатия мониторинг, който се извършва върху тях, са жизнено необходими, за да поддържат безопасността им за определен период от време. Опасността от тях естествено е голяма, когато се извършват манипулации с тях, но тъй като персонал е високо квалифициран, преминал през обучение, придобил правоспособност, той знае как да работи с тях, така че всичко е под контрол. Постоянното хранилище за радиоактивни отпадъци в Нови Хан се стопанисваше от Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика при Българската академия на науките. Но в съответствие с законодателството в страната и с препоръките на Международната агенция за атомна енергия във Виена, нещата се промениха. В хранилището понастоящем се съхраняват по безопасен начин радиоактивни отпадъци, приемани през последните 48 години. Именно това хранилище е обект на непрекъснат контрол, площадката и прилежащата й околна среда.
Контрол се извършва и от Агенцията за ядрено регулиране, Министерството на здравеопазването и Министерството на околната среда и водите. Преди 4 години университетски екип направил независимо изследване на района, полза на информираността на хората в съседните населени места. Заключението било, че хранилището не замърсява околната среда и не представлява никаква опасност за населението от района. Как изглежда всичко това отвътре? Най-секретните места на хранилището и как се изследват радиационните отпадъци? Ще видите утре в Темида.